доброто настроение на гостите се погрижиха ансамбъл Чинари, както и певците Христо Косашки и Поли Паскова. Водещи на церемонията бяха Патриция Кирилова и Иван Иванов Айван. Сред официалните гости на събитието бяха заместник министрите на икономиката и на туризма Даниела Везиева и Надя Маринова. За мен е огромно удоволствие да връча тази награда, защото за нашата икономика е особено важно да има много иновации. Но не само много иновации, а такива, които ни помагат да управляваме бизнеса си. Програмният директор на Канал 3 Ива Стоянова връчи наградата в категория международно признание на гръцкия бизнесмен Константинос Карадзиос. Поздравление за всички спечелени награди. Пожелавам на VIP Communication, на които пък благодарим за това партньорство, да намират и да дават този стимул на все повече представители на малкия и на средния бизнес, които да стават пък все по-големи и да имат международното признание на наградените от мен тази вечер. Честито! Организаторът и водещ на събитието Патриция Кирилова сподели, че планира наградите да станат традиционни и всяка година да бъдат отличавани най-изявените компании в лайфстайл сферата. Това е първото издание и ще бъде традиционно, да, но то е следствие от изложенията, които правихме, яхтени, самолетни, бизнес, изложения. Сред наградените се отличи предприемачът и пилот Николай Николов. Той създаде първият в България двуместен автожир, хибрид между хеликоптер и самолет. Сред призьорите бяха и така наречените зелени салони за красота, в които се използват само биопродукти. Награди получиха и фирми, опериращи в областта на модата, хотелиерството, адвокатурата, пластичната хирургия, автоиндустрията и други.